протестиращите, които ви чакаха толкова дълго време за белодробна болница? Аз мисля, че белодробна болница е тема, която се коментира в Общински съвет Пловдив от началото на мандата и всички ние, които сме тук и следим работа на Общински съвет и на Община Пловдив, сме запознати с ситуацията. Тя не е от днеска ситуацията. Така че имаме ясна визия за това какво ще се случи с белодробна болница. Ние работим по този процес. Дори мога да кажа, че много преди нашия мандат, ако помните и в предходния мандат, тогава представители на Здравна комисия на Община Пловдив имаха няколко срещи с различни здравни министри, така и не, че се учиха да са доста. Но така че това е тема, която е ангажира не само Община Пловдив, ангажираме както и университетската болница, така и Министерството на здравеопазването. До момента университетската болница е получила около 1 милион лева от Министерството на здравеопазването за създаване на най-добрата база в България изобщо. Най-добрата база в България с специални климатични системи. Просто е прекрасно място, в което ще се пребазира белодробна болница. Така че това е процесът, който е започнал и в момента днес ще го финализираме, тъй като това решение, което трябва да вземе Общински съвет, е част от документацията, с която документация Министерството на здравеопазването може да сключи договор за подизпълнител по Световния здравен фонд с университетска болница Пловдив. И това ще се случи. От гледна точка на това как ще се пребазира, ние сме коментирали многократно темата, като една голяма част от тези, които се обслужват и специалистите, които работят в белодробна болница, те ще бъдат също пребазирани с самото здравно заведение. Естествено, в целият този процес се налага да имаме съкращение, но това, което чуваме по медиите, това, което се коментира, изобщо не е реално, не отговаря на реалността. Аз мисля, че кмет взел отношение по въпроса. Има част от хората, които наистина но това е така, това не е нова тема. Община Пловдив може да се опитат в един диалог да осигурим работа или по друг начин да помогнем на тези, които ще бъдат съкратени, но тежестта, която белодробна болница носи на данъкоплатците на Пловдив, говорим за около 60 хиляди лева на месец и до момента сметката, която данъкоплатците на Пловдив ще платят е 4 милиона и половина. Само тази година в бюджета на Пловдив се заложи 1,5 милиона за покриване на стари задължения на белодробна болница. Така че тук в случая говорим за нещо наистина, което е прекрасно и ясно и кристално чисто. Говорим за финансово отношение, което е и финансова тежест, което не е постигнато в Община Пловдив. Да закрием всички болници в България, защото има огромни задължения. Това, което успяхме да направим през тази година, да осигурим финансиране от Министерството на здравеопазването, да направим нова база. Тук говорим за изключително нова база, с нов блок, с нова климатична система, нови рентгени, ново завеждане. Просто е прекрасно. Аз предлагам да наистина да направите материали от самата база, където ще бъде пребазирана. Така че ние не закриваме болница. Това е нещо, което трябва да се знае. Ние не закриваме болница. Ние пребазираме една дейност, която от общинската болница отива в държавната болница. Община Пловдив ликвидира собственото търговско дружество, което е собствено търговско дружество на Община Пловдив. Но дейността и ще бъде изпълнявана от университетската болница и смятаме, че това е институцията, която може много по-добре да се грижи и за болница. Имаме много по-комплексни услуги там, тъй като освен с дейности свързани с белодробните заболявания, там има една брой други услуги. Това е най-голямата болница в България.